Гледай както така. Що, този влак не беше хубав? Много беше гаден. Ма то гледай какъв кълъбулък, аз не знаех толкова много хора. Той е от София за Варна. От София сега отива във Варна. Дам ти очи, се неопитмен. Отива във Варна сега, те? Айде. Чао на влака, чао. Айде, кажи му чао, thank you so much. Гледай тая пък. Ко правиш, ла? Прави тая жена, бе. Ко правиш, бе? И аз тък му снимам, гледай. Не, бе, тя искаше да се качи, ама... не стана. И направо. Чакай, бе! Какво правиш, бе? Тя не е виновен, бе! Ей! Дръж. Той не е виновен, бе. Успокой се, бе. Тя се опита да се качи, бе. Не е он, бе. Спри се, бе. Спри се, такова да снимам на камера, бе. Какво, бе? Ми дигай ръка, така. Той го спаси, бе. Щеш да умре жената, бе. Успокой се. Аз пък как снимах точно това, снимах и изведнъж ще се случи. Тя се опита да се качи. Коста? Тя се опита да се качи. Как се опита, нали, да влезе? Да, тя закъсня и се опита да се качи. Бе, аз се снег... Ами слези, като слязва, се качи, аз се снег на... Аз се направих филмче, да. Тя беше виновна, какво прави? Той се движи... Да, ще ми посяга. Аз си... се успокоява там и толкова, като че ли машиниста му винов. Но аз се снег на камера, имам всичко. Аз пък снимах разни работи изведнъж. Иди му кажи, че по нещо има проблем, си имал всичко. Ма нищо няма му казвам, аз.